Фумико Такацу, създателката на методът йога за лице, казва: можете да подобрите кръвообращението и да си направите естествен фейслифт с йога за лице. Започнах да пиша книги, да участвам в телевизионни предавания, да давам интервюта за различни списания и да споделям с другите своя опит. Днес вече сме ръководен от жени бизнес, обхванал целия свят, който дава възможност на жените да прегърнат възрастта си и да обичат начина, по който изглеждат. С методът йога за лице признаците на стареене намаляват. Йога за лице работи за всички, защото достига по-дълбоко в кожата. Хората обикновено не знаят, че кожата всъщност е свързана с мускулите на лицето и докато укрепвате и стягате мускулите чрез целенасочени упражнения, вие повдигате и изглаждате кожата си по уникален начин. Наръчникът по йога за лице с 30 практики за блестяща и здрава кожа ще ви запознае с най-добрата естествена алтернатива на скъпата козметика за лице. Тези уникални и същевременно лесни упражнения ще ви помагат да изглеждате по-млади и по-красиви.